Това езеро се казва Тахо. Тук не е толкова плитко, в смисъл просто е кристална водата. Водата е кристално чиста и кристално студена. Кристал. Да, ето. Това може би е метър и нещо поне. Може и малко повече, защото другата страна беше по-добре се виждаше. Повече обаче не виждам риба. Рибата се е заровила много студено. Рибата е много навътре някъде. Обиколката на езерото е 72 мили.